Здравейте, драги колеги и приятели! За тези от вас, които не ме познавате, аз съм Коко от моите рибари и в днешния клип искам да ви пренеса към два много спокойни и приятни риболовни излета за мене в два поредни дни от изминалото лято. В тези няколко часа риболов се бях съсредоточил върху риболова на костур и клен, разбира се, като вие ще разберете дали съм имал успех, ако изгледате това видео до край. Ако сте нови в канала, моля ви се абонирайте и ви благодаря за голямата активност. Нека това видео събере 100 харесвания и разбира се, ако имате въпроси към мене или положителни отзиви, ги напишете долу в коментарите. Първо пак, аз съм велик. Червено перка на спининг. Бах ти, как натиска? Гледай. Чакай бе, това не е ли плотика, бе? Не. Червена пера. Его, оп, откачи се. Приятели, хванахме клен, който се откачи на брега. Поради високата температура, както на въздуха, така и на водата, рибите се придържаха към горните слоеве и разбира се, имахме големи успехи с микроклатушките. Моят тъкъм беше съставен от ултралайтовата въдичка на марката Sakura модел Tsubaki и към нея снабдената макара пак на марката Sakura, пак модел Tsubaki 1007 FD. Проводката трябваше да бъде средно бърза, като разбира се от време на време правихме твичове. Това раздразваше рибите, като предизвикваше техните атаки. Костур! Приятели, първи костур за деня. Не мога да повярвам. Близо пея. Това толкова път е клен. Ето. Този път мисля, че е костур, а не е клен. Костурец, да. Красив костурец.
приятели, това е Поедър Клен.